Здравейте! Ние сме от проекта Животът – инструкция за употреба. Тук до мен е един господин, който ще ни даде отговор на един въпрос, който ще му задам аз. И то е, според вас, какво е необходимо на един човек, за да бъде успешен? Фокус. Само фокус. Знаете лазера, как е съставен? Една малка точка, огромно количество енергия. Като се фокусираме върху едно нещо, това просто няма преграда, която да застане на нашия път. Благодаря ви за съвета. Нека се фокусираме върху нашите мечти и да направим бизнеса си на висок, успешен. Чао от нас! Здравейте! Ние сме Таня и Таня от Животът – инструкция за употреба. Искам да те попитам няколко въпроса, съвсем кратички. Какво според теб е нужно на една жена, за да бъде успешна? Очаквах, че ще ме питате за европейските проекти. Според мен, това, което е необходимо на една жена да бъде успешна, е на първо място да вярва в себе си и да има мечти, които да следва. Независимо от това, какво казват хората, какво казва семейството, тя трябва да вярва в себе си и да прави малки стъпки в правилната посока към сбъдване на мечтите, които в един момент да доведат до нещо по-голямо. Прекрасно. А какво мислиш, че мотивира една жена? Какво мислиш, че я движи напред? Според мен любовта. И не само жената, мъжа, всички хора, любовта е в основата на мотивацията и на вдъхновението за всеки човек. Когато човек обича, когато може да види красотата във всяко нещо, около себе си, в дома, в семейството, в приятелите, в бизнеса, когато човек може да се радва и да бъде признателен и благодарен за всичко, което получава от Вселената и от всички хора около него, само с такава искрена благодарност той може да усети щастието, любовта и наистина да бъде щастлив. Благодаря ти много за тази искреност. Радост, радост, щастие, щастие от нас. До нови срещи!